Здравейте в бокс. Аз съм Nokia Destroyer 30, с мен е Хронос. Здравейте. Трябваше и Ило Сандрит да е с нас. И днес това е нашата кандидатура за Villagecraft. Така, да започваме. Това ние с Ило Сандрит започнахме в принцип тук да оцеляваме. И това е първата къща. Той е тайния ход за подземието. Не, това не е тайния. Не. Това е изхода, ама после ще им покажем. И ето това ни остана, до сега сме правили. Ела да им покажем леглата, идваш? Ето тук бяха първоначалните легла. Ой, той най-старата къща, която може да бъде. Сам новите къщи я покажем. Да бе, стрипчис клуба. То ти го прави, аз даже още не съм го видял. Добре. Значи ето е голямата ни ферма. Не бъркай в честите, че съм оставил. Да я обираме ли са? Не, ти лут ли си? Аз дори не съм я обирал заради Villagecraft-а. Да. Чаках я 3 дена Майнкрафтски да порасне. Че и повече. Его кошчето ни от лава и да слизаме надолу. Чакай бе, да им покажем епик реката. Това беше леджит рекичката. Нали леджит? Тук идваме и ловим риба, хвърляме от така. Въдиците, ама са не. Колко изкопа бе? Без да иска. Абе, аз трябва да си ничават на работи. Добре, че се направих нов лечета. Тъс кофа. Чай си. И значи за сега тук всичко е легит. Всичко. Ела да им покажем честрума, идваш? Тук има ли картини, брат, че аз не ги виждам? Да, бе, картината тук не знаеш. Обай. Тук ни е енчантинга и наковалнята е там. Той има вече много наковални, направих човек навсякъде. Да, ама едните Ела, са надолу щупени. Тук и те имаш наковални. Да, това е малкият честрум. Тук някой е щупил ли? Да, отдолу, нали, сторяхме подземието и те паднаха и са почупили. Добре. Разбира. Ето го често, малък е, по-нататък си правим голям. Стай го тъй, после ще го правим след клипчето. И сега ела да им покажем портала към Мада. Да, бе. И епик къщата. Коя от всички? Добре. Ето го... И тук някой е щупил, Ама няма влизаме, че не ми се ходи чак до той. Не, ще ходим. Елате е тук по-пряко. Просто невероятна форма. Вижте, дами го. Ела тук. Мъга. Виж каква е заребена. Това случайно направих, виж, защото нямаше какво правим. Виж кой е заребено, като влезеш всичко от листа. И си на дърво. И за Бога има стъкла. Да, наистина, аз не ги забелязах. Ето виж какво прозорче има, като кораб мязаче. Като Титаник му е там. Ай слез долу. Сърцето, къщата сърце. Хубаво, значи тук наблизо живеят двама наши приятели, тяхната къща малко да загрузя, ама сори долу. Къде беше? И ето го сърцето. Наистина е сърце, брояли сме го. Съвсем случайно почнах нова къща и стана като сърце. Нека да влезем. Само е тук. Тук като стане нощ и идваме с стрипче скинови момичета и пускаме и изключваме лампите и по пилоните си се върчим с Shift. Става голям стриптиз бар тук. То няма и пилони да ти кажа, или ама. Горе имаше. Ето го гледай какво става. Ай, слизай. Са подига. Ти кое снимаме? Няма ни отида там са грозни къщи. Към там не бяха тайното наши... подземие, бе. Що най-епично. Чихо сами. Къде ли е подземието? Умага чайчета за... защипам тъпта врата. Това е малко началния вход. Надяваме се да ви харесва. И откъде ще започнем? От първото дет построихме. Да. После мини бавно да го покажеш всичко. Опа. Количка. Да, количка. Що седиш на едно място? Не там.
не виждах, защото съм на слаби настройки и виждам само количката сама идва. И ти бръмчиш някакъв дум. Така никой в количката направо бак се е така. Ето това е парка. Това е парка, ето го X-Factor. Ай, почвам да пея. Ай, сега толкова. От моите певче. Ето го хубавото нещо от колата. И тук сядам и газарчета, пушим, пием водки. Малко е тук си почиваме. Абе, яйла са... Да се връща. Ей, тук вътре. Да се изкъпим. Да, бе, тук за циганчета го направихме. За кой влизаме? Чакай, покажи го от всеки ъгъл. От всеки ъгъл. И сега ще покажеш и началото от всеки ъгъл, защото ти набързо вземай карта и ни покажа. Покажи стените, виж как се редуват. Все пак, нали, парък е това като някакво въже, все едно някой изкачал на въже и, нали, по-детско и тук въжета по стените, малко по-отпускащо. И тревичка, тук малко тикви за хелоуинско настроение. Айде сега да се върнем, да покажем другите стаи. Какво правиш тук? Показвам ти среден пръст. И я върни после в честа, че ма мързи да правя нови ключи. Сега. Покажи са бавно точно е тази част, защото виж колко е епично. Всичко е епично. Ето и със сред стола на водата е лавата мега заребенто, ето и с лаписа. Да, бе, ти много макет ме. Виж кое? Хайде да влизаме. Че чучих. Да. Ай, първо ти за полшанките. Да, полшанки. Ето го. Ето ги стативите. Тук сложих малко такова. Водица малко, не знам, да изглеждаш като лаборатория. Брат ми нали не разбира и той вика, ти се едно направи лабораторията на Декстър. Цяла лаборатория. Ай, сега тука... Тука е зала... Да, това са невероятни. И съжалявам, че приятеля ми снима, ама все пак той е с шейдър, ще е по-яко. Винаги е било по-яко с шейдъри, защото тъпата ми щайга не може да хоства и да игра с шейдъри и да снимам, но като ми купят нова щайга, ще снимам с шейдъри. Чакай, покажи, това е стаята за ядени и пиени. Вижте, стените са невероятно измислени от мен. Чакай са, яйла. И ела сега да покажем къде се събираме. Конференцията. Да. Аз тук ги събирам циганчета. Тук се събираме цялото гето цигани. Малко е малко, ма те други част не ги зачитам много. И е така почвам да говоря на микрофона. Здравейте! Значи днеска ще говорим относно микрофона ми педерас. Ай сега ела да покажем да спим също. Да бе, ние на много места спим. Аз стоих хич не си играя. Значи сега, понеже няма бюджет, ето го едното легло. Много сладко е. Койка, много сладко е. Ето го другото, много омага! А лягай да спиме, бързо че... Малко да им покажем как се спи. Сетна ми са холма, бате. И. Значи, ние се оцелявахме силова с Андрей. Трябва да правя покрива. Обаче решихме с Хронос също и той да дойде. И аз му казах, хайде да казах им един ден, айде да направим подземие и така започна всичко. Обаче има проблем, не сме снимали как правим подземията, защото нещо... Не знам. Омага, някой ми щупи леглото. Ах, че... Аз ще видя в клипа. Омага, ти да не си накрие, че пое. Не, удари ме. Не ми да, лагнал съм нещо. Как го е? Омага, виж, че чупя. Хубаво, ай, нещо съм лагнал. Не бе, то сейфа чънка и за това. Не ме бие, не ме бие. Не ме бие, бате, не ме бие. Ми общо взето май това е всичко, не съм супер. Да бе, много бързо го показахме, правихме го толкова много. Да, наистина. Google Play просто никой от твоя сървър не е правил такова нещо подземие май. В смисъл, надяваме се наистина да кажем малко нещо за себе си, ама че надяваме се да ни приемеш този път, защото наистина много се трудихме, просто ще ни стане много тегаво, ако не приемеш, защото това всичко на Survival, дори
Доста е трудно според мен. Ама чакай. Просто човек, много гадно ще ни е просто ако ни кажеш не. Виж го е за кобякаш ли? На нас тримата мага. Защото човек, много се трудихме и много искаме да играем в твоя сервер. Ти вече ни го ли разбра, не знам. Толкова много кандидатури направо сме се влюбили в твоя сервер без базик. Аз направо човек толкова много искам да играя, че не знам какво бих направил за да играя. В смисъл, не искам те да се разочароваме, защото труда ни отива на вятъра. Буквално ние човек много се трудихме. Аз това гледам как говориш, бе. Стой ти, хати. Ние много се трудихме. Чай да изчукам този ъгъл. Опачай, че ми пъгна шифта. Ние наистина се трудихме и поне дано да направим само малко информация. Казвам се Денис. От колко години играя Майнкрафт. Играя откакто има 1-2. Една година-две някъде. Значи. Той е играе от 1-2 години. За мен ли 1-2, да. Абе играя от 3 клас, 2-3 клас някъде. И ми беше любимата игра. Аз пък съм Георги и съм на 13 години. Също... И аз съм 13. Да. Също съм играл от 1-0, т.е. от... една година и половина съм играл. Ама нали се научих да билдвам горе-долу. Горе-долу, това е невероятно според мен, ама както и да е. И смисъл, и аз съм на 13. Смисъл, знам, че сте там на 14-15, ама ние сме надъхани да играем с сериозни като вас. Защото е забавно, колкото сме по-малки. Винаги е забавно, няма значение на колко си. Добре, че ти му изцитира съчинение направо. Аз свършим клипа. От началото. Като излезем от изхода. И ще се бъркам вече. И човек, нали разбираш, това ще е доста цегово, защото това е една седмица го строим чи нагоре. Даже много повече от една седмица. Направо не сме стали от комповете. Дори току-що го направихме и веднага почнахме снимане. Снимаме, болят на главите, днеска цял ден го правим. Просто човек много тъп ще е. Той целият труд, аз направо си хвърля лаптопа, ако те ни кажеш. Не лаптопа, ми компа. Да го хвърля, подари ми го. Реши. Ще го хвърля човек, защото толкова много труд, аз се изнервя, ще щупя нещо. Щупи, брат. Те да направя ден. Общо взето. Ай, на залеза, ела. И къде е залеза, аз? Честно казвам, не знам. Аз нали направих дена, бе. При тебе има зали, защото са стъпи шейдъри. Не са тъпи. Аз искам шейдъри. После си ги сложа машмила. Хубаво, Гоги, там. Аз Гоги, извинявай. Голплей, надявам се не приемеш. Ела до мене, ей тук. На този дърт точно? Да. Чай, направи F1 и F5. На слънцето ти. Аз съм скъса на И това беше от нас, дано ти харесало и да, чао. Чао.